трети рунд. Ето ги. Здравейте, приятели, аз съм Милко. Аз съм Илия. Аз съм Вики. Аз съм Габи. И сега ще се въртим. Така, почваме. Така, С с затворени очи. Първа Габи падна. Габи вече падна. Иван втори. По-бързо. Въртете се. По-бързо. Илия, по-бързо. Не гледа. По-бързо, Илия. Трети е Николай. По-бързо, Илия. Не е честно. Кой ще спечели? Сега ще разберем. Милко печели! Той е победител! Милко печели! Втори рунд! Браво, Миро! Втори рунд! Втори рунд! Втори рунд! Файт! 3, 2, 1, старт! Сега ще има и допълнително нещо. Ще целим с топки всеки! Казах всеки! Не! Някой не знае. Това печели! Илия печели! Илия печели! Толкова цели за тока. Габи не беше паднала! А, така, Габи! Още се въртите. Цели Николай с топката и той падна. Снимам. Сега ще видим кой ще падне. Не, аз го целнах и... Айде, кой ще спечели? Мисля, че Габи ще спечели, не знам. Сега ще цел на някой. Мило, цели някой. Цели, който си искаш. Ма не само Илия. И победителка е Габи. Сега трети рунд. Трети рунд. Четвъртият. Сега се завъртим 40 пъти. И какво ще отворим очи? Трябва да се докоснем. И трябва да вървите от тук чак до края на Парка. тревата. Не, трябва да докоснем онова борче. Не, чак до края на тревата. Пак ще целя! Да знаете, не съм много точен. Без затворени! Нарушаваш правилата! Да, без затворени, върти се! Без затворени! Чакайте, че топката отиде. Дайте! И победител Илия спечели! Илия спечели! Четвърти рунд! Последен рунд! Трябва да се завърчите 100 пъти и да обиколите цялата градска! Не, пак 42 пъти до там. Ама не, да се въртите докато чуете до там. 4, 5, 6, 7, 8,
Ще да целя! Да, че се доближаваш до там! Николай, Илия първи! Ти си да сме келициран. Направи ги, ама само че беше най-близо. Така се въртеше и идваше към тука. Пак отново! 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 Скивам. Това ще бъде края на клипа. Участниците ето ги и аз също. И това ще бъде края. Довиждане, приятели!